едно от нещата, за които аз мисля да си поговорим днес, именно това, дали тоталната забрана на мобилните устройства всъщност е полезна, вредна ли е и къде е златната среда. Ти какво мислиш? Ами, аз имам много хубав пример в моя живот, понеже в училището, в което работя, то е частно училище, но виждам, че вече в някои държавни училища се следва този пример. Когато децата дойдат сутрин, те оставят мобилните си телефони в едно специално място и повече не ги пипат през целия ден. Което трябва да е навсякъде, напълно в реда на нещата. Не знам защо е толкова странно за всички хора. Моето наблюдение е, че това наистина е много полезно, защото е ясно, че децата, когато си тръгнете, веднага взимат телефоните, наваксват си, ако щеш и така нататък. Тук вече става въпрос, че ние учителите работим заедно с родителите, за да се намери някаква среда, но аз всеки ден виждам деца, които си играят. Там са до 7-ми клас. Момчета играят футбол, момичетата също понякога. Всеки се занимава своите неща. Виждам деца, които са седнали и четат книжка в коридорите, което, нали, по-рядко може да се види, ако мобилното устройство е в ръцете на всеки. Направи ми впечатление този израз „наваксват си“. Какво си наваксват? Сигурно губеното. Кой знае, просто всеки си мисли, че да, нещо ще изпусне. Има един такъв израз, не знам, нали, точно как е на български, съжалявам за това, но на английски те казват FOMO, Fear of Missing Out. Нещо се е случило. Ако си забравиш телефона вкъщи, ти си мислиш, че точно днес ще се обадят най-великите хора на света и ще потърсят точно тебе и, о Боже, защо го няма този телефон.